Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Георги Димитров пита дали ще видим Люклер световен шампион и какви са шансовете му и тези на Ферари да при влизането в сила на новите правила. Дали ще го видим е трудно, нали, с абсолютна сигурност да прогнозираме, но според мен вероятността е много голяма. Както и вероятността Ферари през 2022 година да бъде в много по-различна позиция от тази, която имаше в последните сезони. Според всичко това, което пристига като информация от Италия, направили сме един специален материал в последния брой на списанието ни, електронния вариант, става дума за това, че Ферари, работейки по-спокойно от Мерцедес и Ред Бул, които каквото и да си говорим, хвърлят много енергия, много ресурси, кощете дори много емоция в тази голяма битка, която водят тази година. Ферари работи много спокойно, много подредено, вече по-комфортно се чувстват и в своя двубой с Макларан и би трябвало, ако пак казвам, цялата тази информация за напредъка, който имат и в задвижващата система, и в аеродинамиката са коректни, да бъдат в много по-добра позиция. Плюс факта, че те могат да използват много по-голямо количество, да речем, време в аеротунела. Не много, но все пак значително повече, тъй като завършвайки толкова назад миналата година, знаете, сега имат право на по-дълъг престой в аеротунела, на повече CFD изследвания и на много други елементи, които могат също да окажат позитивно влияние върху тяхното представяне. Дали колата ще бъде наистина достатъчно добра, за да се бори Люклер и Сайнц за титлата, трудно ми е да прогнозирам по какъвто и да е начин. Няма никакви данни на базата, на които да стъпим и да кажем, че това може да се случи. Но тренда, начинът по който се развива Ферари в последната година е положителен. Просто ако те продължат наистина с тази вече по-подредена структура, с тези всички нови хора, които са ангажирани в отбора, да работят добре, спокойно и да напредват. Дори да не следващата година, през следващите няколко сезона, когато правилата почти няма да позволяват кой знае какви размествания, скокове, супер инвестиции, биха могли да стигна до ниво да се борят за титлата. Сега Люклер, според мен, притежава таланта да бъде световен шампион, но за да се стигне до там, то е необходимо просто да има достатъчно добро, стабилно, силно представяне през годината, да има наистина в малка или в по-голяма степен шанс. На времето Ники Лауда беше казал: ми хора, световният шампион се различава от останалите 9 в топ 10 във Формула 1, говорим за 70-те години, по това, че има повече късмет. Сега не е точно така, но в крайна сметка мисля си, че може и това да се случи сега с ограниченията, които се налагат върху бюджетите, върху развитието. Голямата цел на Liberty на американците е да направят Формула 1 много спорвана, с много по-изравнени сили и с възможност на повече от пилотите в един, в два отбора да се борят за титлата. Дали ще успеят, предстои да видим, но голямото предимство също така на Шарл, както и на Сайнц, както и на примерно Джордж Ръсъл или на Ландо е, че са много млади и пред тях има още поне едно 7-8 години в Формула 1, през които години при едно или друго стечение обстоятелствата, отбор, автомобил, развитие, могат да имат шанс и тя просто по един и по друг начин да се възползват от него. Да видим дали ще стане. Това е така, което има в момента като информация. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.